Нека ви бъде според вярата ви. И всичко, което поискате в молитва, като вярвате, ще получите. Четем от Евангелист Матей. Много са светите места у нас, където се случват чудеса за вярващите по великата Божия милост. Едно от тях се намира в манастира Свети Георги в Поморие. На това място през 7 век имало храм, посветен на великомъченик Георги. Следват дълги векове на разруха и забрава до края на 18 век, когато тук се случва чудо, което и днес дава надежда на вярващите. По това време в Енхиало се заселил Селим Бей, който страдал от неизлечима болест. Една нощ неговия рата и дядо Нено сънува, че в двора на чифлика тече извор с чудотворна вода. След това често в съня му започнал да се явява красив момък на бял кон. Ратаят разкопал тайно мястото и открил мраморен барелев на Свети Георги. В същия миг под ръцете му бликнала вода. Благочестивия Нено разказал това на господаря си, който повикал владиката да му прочете молитва и да го поръси с вода от аязмото. Тогава станало чудо и беят оздравял, след което се покръстил в християнската вяра заедно с цялото си семейство и построил на мястото малък параклис. Така се поставило началото на днешната света обител. През 1856 година тук бил изграден нов храм, а стария останал под неговия покрив. 20-метровата камбанария на таязмото с вградения в него барелев на Свети Георги е издигната през 1966 година. По много свидетелства, водата от поморийското аязмо носи изцеление за вярващите и днес. Нека ви бъде според вярата.